Здравейте, аз съм Костадин от BMC и сега ще ви покажа един фокус с ето тези 4 карти. Това са 4 аса. Виждате един асак пика, на който има някакви работи написани. Фащаме го и го оставяме долу. Това е другият черен асак. Оставяме го и него долу. Щаквам с пръсти и те са в моята ръка. Сега ще ви покажа, ще ви разкрия и тайната как става. Но, тихо, не казвайте на никой. Сега картите ги нарежете ето така, черен-червен асак. И как става фокуса? Ами, всъщност, черните асаци винаги са във вас, не ги оставяте долу. Просто, първото нещо, което трябва да направите е да се научите с тези 3 пръста да придърпате картата назаде. И след като придърпате картата, да извадите червения асак и го пускате долу. Второто нещо, което трябва да направите е да хванете двата асака, червения и черния, другите два. Ето така събрани, без да се личат. И да ги обърнете. Да покажете втория черен асак. Обръщате го пак на обратната и оставате най-горната карта, тя всъщност е червения асак. И така, двата черни асака са винаги във вас, а червените ще са долу. Това е от мен. Надявам се да ви е харесало. Харесвайте, коментирайте и се абонирайте за нас. Благодаря. Чао!